Bayer Crop Science организира професионално пътуване за водещи земеделци от страната в град Текирдак, Турция, за обмен на опит в борбата с фузариозата в пшеница. Жечо Мурзов, търговски директор на Bayer Crop Science, споделя каква е целта на посещението в опитните полета на Агроарена Турция и практическата полза от обмяна на информация за контрола на фузариозата и другите опасни патогени в отглеждането на пшеница. Причината да направим посещението в Турция, в град Текирдак, е едно професионално пътуване, което организираме с водещи земеделци от България, които биха искали да разберат малко повече по отношение на фузариозата в пшеница. Това е проблем, който в България все още не е напълно осъзнат и за нас беше важно да покажем какво има тук в Турция, какъв е опита им, каква е експертизата и по какъв начин те успяват да увеличат резултата от производството на пшеница в частност. Интересното, което видяхме, е технологията, по която се работи, кои продукти в коя фаза трябва да се приложат, за да може да се получи един добър ефект. Също така, преди да пристигнем тук в Турция, имахме и презентация на наш научен работник, на Звездомир Желев, който пък обясни в малко повече детайли какъв е опита в България с тази болест и по какъв начин е редно да се справим. И разбира се, нашият колега Милен Льов, който е така тясно специализиран в справянето с този проблем и той много така активно го наблюдава през последните години и има най-богати впечатления. Нашите земеделци бяха така приятно изненадани от посрещането на колегите ни от Турция, едни много гостоприемни хора, които ни дадаха пълната информация по отношение на технологията, с която се справят с фузариоза, разбира се и останалите патогени, като жълта ръжда, която е много по-силно застъпена в Турция, кафява ръжда и септория, но основната тема беше свързана с справянето с фузариоза и в по-късен етап с фузариум по класа. Други интересни неща бяха споделени от домакина на това поле, който извежда Агроарена в Текирдак за Bayer. Той сподели какви са предизвикателствата, с които се сблъсква като цяло в производствения процес. Интересно беше това, че цената на продукцията в Турция е малко по-висока, отколкото в България, както разбира се и разходите, които правят за производството на продукцията. Като цяло това беше едно изключително приятно пътуване, в което научихме интересни неща от Турция. От друга страна имахме и приятни изживявания с колегите от Турция, както и с земеделците, водещите земеделци от България.